Здравейте, казвам се Димитър, на 19 години съм от град Бургас. Зория лъв съм, обичам морето и водните спортове. Избрах Нов български университет, тъй като начинът, по който тук се преподава за мен е интересен и по-достъпен. Реализацията, която предлага Нов български, за мен е по-добра от другите университети. Участвам в конкурса Мис и Мистер Нов български 2012, тъй като съм първа година в университета и реших да опитам нещо ново. Освен това, някои приятели вярват, че не ми се иска да го направя. С участието ми тук ще докажа на моите приятели, че могат. Момичето, което трябва да спечели конкурса Мис и Мистер Нов български 2012, според мен, освен че трябва да има хубав външен вид, трябва да притежава и много други качества, като например да бъде отворена, общителна, трябва да притежава знания. Аз съм сигурен, че в Нов български има такива момичета. Не познавам конкурентите си в конкурса, но съм дошъл тук да се забавлявам, да създам нови приятелства и ще се радвам да го направим, да се забавляваме. Пожелавам успех на всички! Явявам се в този конкурс, тъй като основно съм дошъл да се забавлявам, а ако победя, това е било много добре за мен. Здравейте, аз съм Моника. Намирам се за нашия кандидат Митко. Митко, здравей! Здрасти! Който тръгна с очакване да разбере какво ще бъде неговото първо предизвикателство. Разбрах, че учиш връзки с обществеността. Да. Сега ще проверим дали умееш да комуникираш с хората. Искам да си избереш така някое момиче произволно и да вземеш от него интервю и да му зададеш въпроса какво мисли за теб. Би ли те избрала тя за мистер Нов български университет? Да. Това е. Започвам. Да? Тя имаше желание да говори с теб. Аз участвах в конкурса Мис Мистер Нов български 2012 година. Приятно ме да се запознаем. Според тебе имам ли шансове да спечеля конкурса? Имаш, да. А защо би ме избрала? Трябва да те опозная малко така, само външен вид не мога да избера. Добре, ще се опознаем. Сега не мога така да избирам. Добре, благодаря ти много. Благодаря и аз. Митко, какво стана? Добре мина. Какво разбра? Какво ти казаха? Момичето каза, че би ме избрал за мистер Нов български, но би трябвало да... Според нея трябва да ме опознае по-добре. Значи това ще го видим на конкурса. Пожелавам ти успех. Благодаря. Всичко най-хубаво.